Така, Чавдарчо ще пуска... Чакай бе, трябваше да се събуя по бе. Чавдарчо ще пуска шаранът. Какъв шаран, чакай да се събуя бе. Ми събуй се, остави го горе и го се събуй. Само че побърза, защото той докато стане време да го пуснем, той ще предаде Богу дух. Ще се оправи, като помирише водицата е сега. Красавец. Он е по-голям първия. Обаче този е по-голям, да, първия, обаче този по-борбен. Този ще дойде някъде към 6-7 кг. 8 кг. 8 може би. Иване, ти нямаш ли кантарче? Шмица може би. И гледай, сега за какво си дигнах крашлова, като пак падна. Така, сега чав. Слез вътре тук. Ще вляза, Да го почистиш, да го изкъпиш, докато се съвземе. И като се съвземе, трябва самичък да си тръгне. И чехлито му ти обух, бе. Ух, че гадни камъни. Съвземе се разфасова с сол. Ай, до година да те фана пак, да порасниш. Така. Чакай да се съвземе хубаво. Чакаме. Иде го. Окъпа го. Умаломощен не трябва да тръгва. Окъпа го. Ама направи изкуствено дишане. Остав. Тръгвай. Не, аз го клатя. А, Вземам да го посъвзема. Шарко, хайде Шарко. напред-назад го клати. Движи го, така. През хрилете му да влиза такова. Те го в краката. Той сам ще си. Не взе да... Я го пусни сега да видим, ще обърне. Направи 2-3 движения с опашката. Ще обърне ли корем? Я го пусни. Няма да обърне, чакай малко. Почвам да се взема, защото усещам. Опа. Айде, пускай. Айде, начална скорост. Ай. И към брига, бе. Той се връща. Не, остави към го, брига, бе. тръгни сам. Той се връща. Той сега е уши. Чакай, остави го. Абе, не, бе, не. Добре. Той ще размисли. Размисли вече. Айде, пое. Прави посоките. Пое. И ако вземеш да Прави посоките, изплуваш, прави. Тръгна. Ето го Чавдар. Ако вземе да изплува, ще го слагаме на скарата вече.